Flinch. Трепване. Един филм от Киномания 94. В традицията на Хичкок и ужасът на Стивън Кинг. Един филм, който не бихте искали да пропуснете. Flinch. Трепване. Хари и Дафни стават свидетели на убийство. Не мърдай. Дори не трепвай. Без да имат къде да избягат и да се скрият, Майлз Реймънд се превръща в най-ужасният им кошмар. От пожар в Сейнт Елмо, Джуд Нелсън, както не сте ги виждали досега. Видяхме как я удуши. Веднага след участието си в Играчът, красивата и талантлива Джина Гършон. Знаем фактите. Знае кои сме и къде живеем. Знае къде работим. А ние знаем, че иска да ни убие. Знаеш ли какво е казал Рафаел за изкуството? Докато донася най-голямата радост, той е източник на най-дълбок ужас. И Ник Манкузо от Мълчанието на агнетата не е бил в подобна ужасяваща роля. Критиката е единодушна. Заслужава награда. Колко кавалерско. Ненавиждам кавалерите. Непрекъснато интриганстват. Кой кого ще убива Дафни? Трепване. Кино и видеоразпространител Top Video Records.